Долна Банин Кула, Делта Браво Челленджер, разрешете запуск. Решавам запуск, Делта Браво Челленджер. Разбавям запуск, Делта Браво Челленджер. Кула Делта Браво Черен, разрешите ролиране. Решавам ролиране, изпълнителен полоса 27. Браво, ролиране, изпълнителен полоса 27, Делта Браво Черен. Долна Банин Кула, Делта Браво Черен, готов за излитане. Решаваме излитане, Делта Браво Черен. След излитане, кой кръг да върта? Почваш северен кръг, два северни, после южен. И кацаме туда и все под полоса 27. Абе, 27 бе, нали? Разбрах, след излитане, северен кръг, Делта Браво Черен. Аз мога да координирам, ако искаш срещу слънцето, ама нали съм добър човек, давай тук на 27. Добре, разбрах, така да бъде.
не е заложен терминал. Право за ход разрешение Делта Браво 4. Разрешавам тъчен гол. Тихо в момента, уточните само с курса. Разбрано, тъчен гол, делата право черни и пусто днес. Thank you.
Делта Браво Червен, 10 секунди.
Хоп, сложете на финал, дело добро очаква. Направо, за който разрешим, дело добро очаква. Добра очерник, пинал полуса 27. Решавам катен фулстоп. Фулстоп лендинг, полуса 27, дел добра очерник. Мога ли да спра от към басейна от тази страна на рулежката? Рулежка номер 3 до мотора, аз вкарваме самолета в хангара. А, разбрах. Защрахте някоя снимка с самолета и мотора заедно, нали може? Докарай го тук, ще ги нагласим едно, до друго ще штракнеш. Окей, сега ще спра. Ама на светлото не го туриш сега в сянка. Тук ще го завърта на място. По-леко, по-лекше, по-лекше, по-лекше. А, а, ей тука, ей така. Даме. Да? Е, ще застава до тех.